Здравейте хора, аз съм Тедо и с нас е Master ID. И с нас. Да. С Master ID-то. И ние си играем в моя привейт сервер. И за сега И не мога да излезем топа на врата. играхме малко тук, поиграхме си, оцеляхме тук. Аре моля та не ме убиш, а? Кога запълни дупката Сега запълних аз. Какво чупиш пак, бе, оледе? Хора, Гонът те крипари. Да. И се бати магнита, враче, за крипари. Аз съм магнит, аз съм тяхната майка. Съм тяхната майка природа. И хора, ние един час трудихме за този хом да го направим, да събираме айтеми. Да, един час много прекали. Няколко минути 30 там. И това сега за нас това е нашия хом. Играем в моя сервер привета. Това е и наше. Сега ще дойда. Хора, върнахме се. Ела да ти дам малко совет, какво правиш. Ела тук е. Ухомът съм. Как викам ухомът съм? Какво да правим? Там отстрани. Чакай, ще го правя. Аз ще го правя. Ти го направи. Аз мога да ти дам много, имам в честа, колко си кажеш. И хора, вижте какви айтеми имаме, 5 чест. Тук сме събирали, виж колко дърво, 31 дърт, 14. Аз ти може дърво съберем. И хора, утре сутрин, както знаете, след 3 дена почва училище и много рядко ще снимам клипове. В моя сервер, ако се запишат други хора и с тях, може да сме. И няма да сме с всичко, които са се записали, но само с единия, защото двамата си знаем как да оцеляваме. Не сме се разбрали с него, нали тебе? Какво е? Ето тук, за сега... Какво викаш? Нищо. И тук имаме нещо за харна. Не мога да го прочитам как. Тези белите маргаритки за какво са? Кой бели? Белите маргаритки. Как са прави с тако с тях? Ето ти цвят. Дай ти стъклото, къде го сложи? Не знам, аз нямах стъкло, нали го използвах за той. Само 3 санти имаме, че ще му ползвам. Окей. И хора, както виждате, за сега някъде сме се развили. И хора, като съберем още малко айтеми, ще се върнем пак. Хора, върнахме се и вижте за сега какво намерихме. Откъде ги намери, бе? И за сега, хора, виж какво намерихме. Виж колко дърво. Вижте тук само какво става. Какво намерихме? Добре, че аз вода такова. Да, той ходиш, аз не ходих, аз ходих само за такова. За камък. За кабел. Ела да виж къде сложих всички мои торчо. Не ги слагай, бе, пастун. Хора, и това беше от мен. Аз бях Тедо Беги. Очаквайте утре епизод. Това беше Чакай, извиняй. Това беше най-развитото оцеляване на света. Да, ние преди не сме се развивали толкова много. За първи път стига с този диамантен уй. И хора, докато бяхме на пауза, виж какво направихме. За сега убивахме овцета. Това не е всичката вълна, май. Да. Имам още малко. И хора, във втори епизод ще бъдем още по-развити, защото после пак ще поиграем малко, утре демек. Защото сега колко часа е? Има един май вече, 1:10. 1:10 хора, пак на мен супер много ми се спи, станал съм от 6, после не съм гледал нищо. И после в 7 часа пуснах, играх и така. Заради това ми се спися.
Зомбик те бие. Помогни ми, бе, Бастун. И хора, аз бях тия до БГ. Иду скоро.